Здравейте, продължаваме разговорът с доктор Дърданов за възможностите за хирургично лечение при пациенти с гнойен хидраденит. Здравейте, доктор Дърданов. Здравейте. Научихме от предходните ни разговори, че много важно е установяването и диагностицирането на подкожни синуси и правилното управление на болестта. Бихте ли ни казали дали хирургичната интервенция може да доведе до пълно излекуване на това заболяване? Хирургичната интервенция може да доведе до пълно излекуване на заболяването в определена област. Съвременното хирургично лечение на болестта е специфично в зависимост от стадия и в зависимост от областта, в която се оперира и в зависимост от много други фактори, но и от състоянието на пациента, какъв е типа на кожата и други. Най-общо имаме два типа на лечение. Единият тип на лечение това е радикалното отстраняване на засегнатите кожа, подкожие, синуси, тунели и всички промени в здраво. Тоест целта ни е ние да изрежем всичко в здраво, като тези тунелчета и синуси, те се разполагат до дълбоката фаса, т.е. те са повърхност, не преминават в дълбочина, освен ако преди това не е имало някаква интервенция, която да е нарушила и да е образувала връзка между повърхностните синуси и дълбоките тъкани. И тогава тези радикални ексизии или радикално отстраняване в областта на подмишниците, в областта на слабината, в опашната кост, около ануса, те се получават с едни рани, които не са малки тези рани, но тук нямаме нито кожа, нито подкожие, цялото нещо е изрязано до здраво. Тук вече е мястото, че по време на самата операция тънкостите и преценката на хирурга докъде да се изреже. Т.е. трябва да е в здраво, може да се използва ехография по време на операцията. Как след това ще бъде покрит този дефект? Възможно е да бъде зашито мястото с пластика, различни пластични операции, в които може да се зашие. На второ място може да бъде оставено за вторично заздравяване. В рамките на 2, 3, 4 месеца и повече постепенно организма запълва и изгражда тъкан, или е възможно след един период от време да се направи свободна кожна пластика, от някъде да се вземе кожа от тялото и да се постави върху тази област. Естествено, това нещо се извършва от хирурзи и от пластични хирурзи, било то в екип или по-отделно. При този метод на лечение, естествено, всеки един пациент би попитал какъв е шанса от появата на нова зона на хидраденит. По статистически данни, рецидивите са някъде около 40%. Тоест, това, което ние сме оперирали, странично в рамките на следващите няколко години е възможно да се появи ново огнище. Защо? Защото ние премахваме видимо променената част. Но гнойният хидраденит е заболяване на целият организъм. Това е склонност на кожата в определени зони да се образува възпаление. И до тези места, където ние сме оперирали, е възможно да започне нов хидраденит. Тоест, тогава пак се налага някакъв тип оперативно лечение. Поради тези операции, те са най-тежките операции, радикално, при което всичко се изрязва. По някой път се налага и кръвопреливане след операцията, няколко дни в болница. Могат да станат или едноетапно, ако е само примерно едната подмишница, или на няколко етапа. Първо е едната страна, втората и така. И тези факта, че в някъде около 40% се получават рецидиви,
е довел в хирургията на гнойният хидраденит до една друга тенденция, която е максимално ние да съхраниме здравата кожа, като извършваме минимална интервенция, която е достатъчно а, достатъчен за даденият пациент. И това е тогава, когато ние не премахваме радикално цялата тъкан, която е възпалена, а махаме само горната част или покрива на тези тунелчета. Това е така наречената операция деруфинг, руф от английски покрив, премахване на покрива. Тогава ние запазваме долната част на тези ходчета. Интересно е при това заболяване, че тези тунелчета, когато те хронично са в организма, под кожата, те се покриват от същият слой клетки, каквито са клетките върху нашата кожа, със същият епител. И когато ние премахнем този покрив, отдолу тези клетки, те ни служат като една база за развитие на един белек, един цикатрикс. И при този метод, при деруфинга, първо травмата е по-малка, на второ място възстановяването е по-бързо, тъй като имаме острови от тъкан, която е отдолу. И понякога пък има зони, обаче за да се извърши тази операция деруфинг, трябва да няма много голямо възпаление под самите огнища на гноен хидраденит, а да има формирани такива тунели. Понякога тези тунели не са толкова възпалени и ние можем да премахнем само горната част и отдолу си остава. В повечето случаи ние пък правим частично на места, където имаме възпаление, което радикално трябва да се премахне. На една зона премахваме радикално, някъде правим деруфинг, т.е. съхраняваме максимално кожата, като в повечето случаи ние се стремим да запазим колкото се може от здравата кожа. Ако в един следващ момент се получи нещо малко, ние пак можем да го излекуваме. Тоест, напоследък терапията хирургичното лечение е стадийно, т.е. повече на брой операции, но те са с по-малко травматични. Естествено, всичко е преценка до организма. По някой път се налага, когато има тежки поражения, да се изреже цялата тъкан и вече да си зарасне. Изпреварихте следващият ми въпрос, който е, споменахте за деруфинга, но какви други специфични хирургични техники използвате? Може би това ще бъде интересно и любопитно за пациентите. Да, тези специфични хирургични техники на първо място, че те са в зависимост от стадия. Казахме радикалното отстраняване с оставяне вторично да зарасне или по някой път пък може да се зашие тези дефекти. Проблемът при зашиването е, че е възможно да се образуват нови фистулни ходове и така че там е много важно по какъв начин ще бъде зашито, проследяването след операцията и местоположението. Другият метод, който трябва да се каже, това е деруфинга, т.е. съхраняване на кожата. И както при деруфинга, така и при радикалното отстраняване, важен е ние максимално да премахнем тези възпалителни промени или ние да дадем шанс на организма да не се получават нови фистоли и синуси, тъй като запушването на някои от отворите води до образуването на тези абсцеси. Понякога в спешен порядък, когато имаме абсцес, като може да се направи само срязване на абсцеса, дрениране и вече на втория етап радикално или лечение или деруфинг. А какви са факторите, които влияят върху избора на хирургичната техника, която ще се приложи? Факторите на първо място е локализацията.
На второ място е стадия на заболяването. На трето място е доколко са разпространени възпалителните промени. Също така възрастта на пациента, дали има той допълнителни заболявания, в какво състояние. Понякога, когато е в малка ограничена площ, ние можем да направим тази операция и с локална опойка, местна анестезия. В повечето случаи се налага обща анестезия, т.е. приспиване на пациента. В общо взето това са. Другият тип е докъде и какви други форми на заболяването има, какъв е типа на кожата. Понякога, ако имаме склонност към рецидивиране и появата на нови огнища, тогава не е подходящо зашиването. Е по-добре да се направи по отвореният метод, тъй като гнойният хидрадинит може да се каже образно, че това е заболяване на механизма на зарастване на раните. Тоест, хората с гноен хидрадинит се различават от останалите хора по начина на зарастване на техните рани. Тоест, една рана и раните при болните с гноен хидрадинит не са като раните при останалите хора. Това също ние го имаме, вземем го под внимание. Споменахте, че за такава хирургична интервенция е необходим болничен престой. А може ли да се извърши в така нареченият амбулаторен режим? Тези операции са в много голям диапазон. По някой път са малки операции, могат да бъдат извършени амбулаторно, те могат да бъдат извършени с местна опойка, могат да бъдат извършени в такива звена, в медицински центрове с амбулаторни операционни зали. Пациента идва, оперира се и се тръгва. По някой път се налага болничен престой за един ден или за 2 дни, т.е. пациента идва сутринта, извършва се интервенцията, било той дори с обща анестезия и в края на деня пациента си отива вкъщи. По някой път може да преспи една нощ, 2 нощи. В по-тежките случаи, когато се налагат и наблюдение 1-2 дни, може и до 1 седмица да остане в болнично заведение. При пациентите, които се извършва намесата в амбулаторен режим, необходимо ли е да подготвят някаква медицинска документация, консултация с други специалисти или някакви изследвания преди да постъпят за извършване на интервенцията? Преди извършването на интервенцията се извършва общо медицински преглед от хирурга, който ще го извършва, цялата документация, дали имат някакви алергии към медикаменти, дали трябва да се направи противоалергична профилактика, ако имат други заболявания, диабет, сърдечни-съдови заболявания, да се извърши консултация с съответните специалисти. Понякога се прилага, се назначават клинично-лабораторни изследвания, но понякога, когато пациентът е млад, няма никакви други заболявания, няма данни за алергии, тогава тези изследвания не винаги са необходими. Тоест, по преценка на хирурга да оцени какъв да бъде рискът от извършването на тази интервенция в амбулаторни условия или пък тя трябва да бъде извършена в болнични условия. В болнични условия, пак казваме, по някой път операции са тип еднодневна хирургия, т.е. приема се пациента сутринта в болницата, извършва се интервенцията и на следващия ден той се изписва, но той е под наблюдение няколко часа или 24 часа в болница. По някой път може това да се извършва и в амбулатория, т.е. не в болница. Стигаме до един въпрос, който вълнува пациентите. Това е боли ли за болката по време на операция? Налага ли се във всички случаи опойка и какво трябва да знаят пациентите по този въпрос? Всяка една оперативна интервенция е свързана с болка. Операцията е травма върху организма. Няма как да имаме операция без да има болка.
Естествено е с съвременното хирургично лечение, което е под анестезия, било то ние прилагаме местна опойка или пълна опойка. По време на операция пациентът не чувства болка. Чувстването на болка е по време на въвеждането на местната опойка. Обождането, може да се усеща разпъване, парене, дискомфорт, което е индивидуално за всеки един пациент. Хората са в съзнание и ние извършваме операцията. След операцията е твърде индивидуално доколко ще бъде болезнено. Самият гноен хидраденит е заболяване, което е свързано с болки. Много от хората хронично приемат болкоуспокояващи. И в над 90% от случаите пациентите казват, тази болка, която имам след операция, е друг тип болка. Това е болката от операцията. Те са доволни и щастливи, казва, няма я онази разпъваща болка, това чувство на възпаление, на неприятна болка. След операцията има болка и в повечето случаи хората казват, да, това някои хора дори нямат нужда и от болкоуспокояване. След големи такива интервенции, дори и колеги и сестри казват, ама как такава голяма операция, пък не му прилагаме болкоуспокояващи и пациентите казват, да, тази болка е нищо в сравнение с това, което имах преди операцията. По някой път хората и след операция чувстват болка, тя е почти същата така, каквато е когато са имали гноен хидраденит, но с времето тя намалява, особено след първата, втората седмица. Болка се чувства и при смяната на превръзките, особено първите 1-2 дни, особено когато се използват някои от по-стари такива класически методи, използване на много дезинфектанти, кислородна вода, йод по бидон и така нататък, не винаги са необходими, които са дразнещи върху със съвременните превръзки, които не залепват върху раната с изкъпване, с миене и това се минимализира и естествено с болкоуспокояващи. Така че няма как да крием и да кажем, че всичко е безболково, но ние имаме начини тази болка да бъде овладяна. Като време, какво е то след оперативната интервенция? Като цяло, болката първите 24 часа си съществува от самата операция. След това, вече след 48-я част, тя прогресивно започва да намалява, като вече след около първата, втората седмица, когато вече започват процесите на възстановяване при различни хора, болките очумяват. Така че първите 1-2 дни са най-силни болките. Ако пациентът е приет в амбулаторен режим, поема ли се от здравната каса хирургичната интервенция и нещо плаща ли пациента изобщо? Всичко зависи от степента на засягане. Здравноосигурителната каса заплаща при хирург прегледа при хирург. Някои от малките интервенции могат също да бъдат преминати. Има си такава амбулаторни процедури, които могат да бъдат извършени по здравната каса, а вече когато се налага лечение в болница, има такива клинични пътеки за лечение на гнойния хидраденит и на тези в рубриката инфекции на кожата и подкожната тъкан. А при по-тежките случаи, когато се наложи спешна интервенция, има ли клинична пътека, по която да постъпи пациентът? Когато имаме нужда от спешна интервенция, тогава, когато имаме образуване на гнойно възпаление на абсцес, тогава вече се приема има такива клинични пътеки. Благодаря ви, доктор Тартанов, за тази полезна информация, която дадохте за пациентите с заболяването гноен хидраденит. Тя със сигурност ще намери място в специализираната справочна информация на HACE Hive, за да подкрепят пациентите при живота им с това заболяване.